И какво става, мъники? Аз съм Stormwind и това ще бъде и това ще бъде епизод 4 на Pokemon Fire Red. Последния път минахме през Viridian Forest и стигнахме до тук Pewter City и си хилнахме нашите два покемона. Leaf и Sky Army. И двата са на лево 14. И ето и движенията. Нищо толкова специално. Какво? Нещо ми бъгна играта, не знам. Но все едно сега да видим Sky Army. И ето го и Sky Army. Так, как са не так гъсти? Так, Sky Army няма да ми трябва много сега, но сега смятам да отида и да победя джимът на самият Покемон Джим. И ето тук. Този джим ще бъде рок и за това ще ми трябва доста ли... Повече това нещо ми трябва лиф. Само да вия чанта ми. Покеболи, Покеболи, почнати имам 8. И сега да го поедим тоя. Stop right there, kid. You're 10,000 white years from wasting Brock. Много интересно. Vine Whip. Тук неговите покемони ще ги критне много лесно. Това не е много сериозен джим за мен. Няма толкова да ми попрече да го бия. И Лив вдигна левел 15. И се опитва да научи Poison Powder. Значи, ще ме кефи, ама нещо не искам да науча такова движение. Yes. Или Strength Sword, или Powder. Това движение искам да науча. Вместо Grow. Значи, Poison Powder изобщо няма да ви трябва. По нас никога не го използвам, защото просто... Каква битка ще се проточи толкова много. Няма така битка да се проточи, за да ми помогне. И затова искам Sleeping Powder, защото преспива опонентът ми и не може да ме, нали... Тук мога го заобиколя това даже. Аз никога не съм знал, че мога така се заобиколи това. Добре, сега да си спарим също Брок. Чакай, първо да покажа нещо. Тук до имаме една иконка файл, трябва да я натисна. И ще ми излезнат няколко менюта, които са Save Game. И аз тук имам един сейф и трябва да цъкна на този сейф. И играта ми е сейфана. И като цъкнете F1, ви върши там, къде сте сейфали. И мога го напред колкото искате на същия сейф. И аз не знам дали изобщо се види на клипа, дали се получава така, но аз рекордвам към тази в момента и не знам. И дано качеството да е по-добро, отколкото с хиперкам. Да се надяваме. My rock hard will burn my event. My Pokemon are all rock hard. Няма че така казва той, бе. Аз реших сега вече да не забързвам тази битка, че искам малко по-дълги да стават клиповете, не за 2 минути да минава цял един дъджен. Сега да победим Брок. И Брок започва с Геодот левел 12. Ако сте си избрали Скуртл или Булбасор, мишка, ще може да ги биете тия без никакъв. Ще може да ги биете също, но после ще трябва да се хилвате, затова аз избрах, нали, да ги бия, да се хилна малко. И го убих. Малко експит ще да. И идва... Не, няма да сменям. И идва неговият Ойкс, лево 14. Който най-силното ми движение е Роктом, което е много опасно и може да ви нарани покемона, затова ще го приспя. И той вече спи. И Vine Whip. И ето, че когато покемон спи, му трябва повече време за да атакува. В някои случаи... един one-shot kill. Добре. И Лив дигна 16 левел. И ето... Да, фука ми за това. Какво казва? И взехме Болдър значката. Да. И виждате, сега нашият покемон еволюира.
И да, когато покемон стигне до определен левел, той еволюира и се превръща в по-як покемон. И сега може да се превърне в Ivysaur. Wait, take this with you. И тук взехме първият си TM. Тук ще не обясня кой TM, ще обясня после. И значи, TM-ът е, значи цъкате, влизате с менюто, влизате си в чаната и поглеждате тук. Вече в ключовите айтемите имате TM Case. И Open. И вече, колкото това е TM. И като цъкнете Z и стрелката ви е на този TM, може да го използвате. И тук ви изписва, нали, сила, акурси и такива работи. Сега. И мога да цъкна Use. И сега мога да го... И сега мога да избера на кой от покемоните ми да го науча. Има някои движения, които не мога да ги науча специално от тези тип покемони. Моите не са гаранти, не мога да науча това движение и затова даже нямам да им го давам. И добре. Добре, победихме враг. Това беше лесно сега. И виждате, че вече си имам моят Ivysaur. И да, скоро и Пич ще еволюира, скоро и Скайарми ще еволюира и ще стане Пиджото. Има някакви покемони, които изобщо не еволюират, има такива, които еволюират по 2 пъти, има и такива с по 3 еволюции. Всеки от трите стартера е с по 3 еволюции. Скоро мога да ви обясня за един от тях. Ще видите как Ivysaur ми се ради, ще видите и това на райвала покемона. И сега, идвате ви тук към следващия зоник и той ви казва: "О, Ice! I'm glad to get up. Радвам се да те видя, аз съм професор Орсайт. Той ме помоли да ти дам това нещо тук. И получих бягащи обувки. И сега той ми обясня как ги използвам. Сега. Running shoes е когато... Dear Ice, here is pair of running shoes for my beloved challenger. Remember, I'll always cheer you for you. Don't ever give up. From mom." Толкова сладко. Да, пък ме. Сега. Мога да цъкна. И сега, какво правят тия обувките? Няма нужда да ги пирате никак, те си на вас. И мога да цъкнете B. Кой бутон беше? Да, като цъкнете Хикс и ходи по-бързо, гледай. Сега B да се направи нещо. Сега, като цъкна Хикс, мога да се движа малко по-бързо и да бягам. И ми е много интересно, как като получа някакви си обувчици, ще мога да бягам по-бързо. Това е най-интересното нещо за мен. И така, като си взема някакви хубави обувчици, ще мога да си бягам колко си искам по-бързо. Много по-бързо. Иначе нормално не мога да бягам. Това е в тази игра. И сега тук има много треньори на този Рут. Рут 2 или 3 май беше, не знам. И сега Пиджи ще се бие също Пиджи. Тук тия неща, тия символчета до никовете означават, че са женски или мъжки. Моите покемони се трябва да са главно мъжки. И тук ще игра докато Скайарми не вдигне поне 19 лево и после мога да сменя слив. И да няма да забързвам, че ми става малко тъпо вече, защото клиповете много бързо. Един го бие за 2 секунди. И затова вече реших да не забързвам в клиповете. Само понякога при ходенето или при много дългите клипове. Ама само тогава. И той пък ще използва Катерпи. Един от най-скъпани покемони в играта. Не е скъпан, еволюцията му са готини, но... Ама ако си го еволюирате в Butterfree, ако си вземете Butterfree, ще ти каже, но той не може да научи това... Той не може да научи HM-Fly, който знае какво е и който изобщо знае какво може да е Fly, да знае, че Butterfree не може да го научи. Затова... Сори за тия, които вече искат Butterfree като летящ покемон, но той не може да научи HM-Fly. И за този, който не знае какво е HM-Fly, който не знае защо какво е HM, ще обясня по-нататък в моите епизодчета. И го убедих тоя.
Тия битки сега са... Покемон Fire най-важно е хилването. Няма значение с какви покемони, с толкова сте хилнати. Добре, мога да направят всичко. Може и да не са... Да си имат доста покемони в тази игра, които мен лично не ме кефят и никога няма да ми скефят. Като... Кой дам? Като пример... Например... Де да знам. Ратата, например. Ратата просто никога. Мога да научи едно святно движение и това му е. Няма нищо по-яко. И Екансас. Всъщност мога да стане за Poison, тъпа ме нещо лично не ме кефи тия. И самият Poison не ме кефи. Чак толкова много. По-нататък Poison от май няма да ви е най-полезното движение, което имате. Защото Poison бие по, не знам си, определена кръв, а не като да се дигнете, като се двинете ляво на покемон да бие по-голям дамидж. И затова аз просто не ме кефи тия неща. Само ако да скипнем тук и... Auto Trainer, let's get with it right now. Да, английският ми не е много добър, както и фалшивите ми гласове, затова... Да. И се надявам качеството да е добро, защото нали ви казвам вече, че рекордвам с нова програма и Camtasia. Просто имам, че доста хора снимат с нея и... Просто реших аз да пробвам и ми харесва доста по-лесно от другите програмки. И това е Какуна. Какакуна. Какауна. 136. Катърпи. И мога ви поговоря малко за мой бъдещ проект, който смятам да направя. Не знам, мисля да започна поредица, например, на нещо като Battlefield или Garry's Mod или тем подобни такива други игрички на Dead Space, но още не съм решил, нали, какво, на коя снимам изобщо. Дали изобщо мога да снимам на някой от тях. Но се надявам Покемон да започне да ги хареса, защото виждам, че тя няма много гледания и аз не знам защо. Знам, че не съм най-популярният човек на света, но все пак виждам, че някои клиповете ми достигат до 10, до 7-8 гледания. А Покемон не стига, нали, доста често там. И не знам защо, ако видя, че така продължава поредицата, мога и да я спра. Да, и за Майнкрафт няма да правя такъв нормален Майнкрафт Survival, защото просто мисля, че е доста изтъркано да ги правя тия Survival. Просто нямат някаква... Няма голям смисъл да ги правя. Но сега да видим. What Sky Army... Да, това е Нидора, нов покемон в Pokemon Fire Red, който е Poison, normal Poison type. Не е баш лошия покемон. Има някакви хубави неща, но аз не го използвам често. Даже никога. И има нещо, че го нападнете с такова движение, което е, например, нали... Ако го нападна с Quick Attack ще ме плозне, затова трябва да внимавате. С кое ме дигнали 17, аз тук седя и си казвам. Кога ще си дигне този лево покемон? Друго нещо, което мога да ви кажа за покемоните е, че те имат такива ability. Тук на Pokeskills Ability Overgrow Nubs Grass Move Minch. Нямам си идея изобщо какво прави това, ама Sky Army да го видим. Той какво има? От доста време съм отварял покемон, забравя с някакви неща. И ето го, Ability на Prevents Loss of Accuracy. Не мога да губя. Да губи Accuracy. Това е добро. Сега да се сбием с тези стоя. Стос. Левел 11. И да... Аз съм превъртал играта само веднъж и даже тогава не съм схивал на макс. Даже.
Ама тук най-важното е да се хилвате. Без да се хилвате не може да направите нищо по-напред. И ще това време, което ще ви трябва доста време за хилване, затова по време, ако имате време и покемонът ви се хилва лесно, трябва да го хилнете, че става доста досадно после. И Бъккетчер Джеймс умря. С това момиченце ще има един от най-досадните покемони на земята, на света, на газът ми. И ще извадя Лия, защото и да се сбием с нея. И did you touch me? Yeah. И това е Jigglypuff. Най-сладничката, най-хубавичката, с най-хубавият гързен кичер всички на света. Отвратително. Отврат. И е много имав. Просто ти идва да се но имало като се биеш с него. И слипи. Как мисля? Fuck you. И бек. Дано да имам. Дано да имам Paralyze Heal. И имам едно. За това прекъсване просто стана едно гавче. Няма да казвам защо. Какво? Трябва ми Awakening. No. Идва и Sky Army. Sky с Minecraft ще ми помага. Чух зли го кръщи Sky с Minecraft, но реших да не е така. Реших да използвам Sky Army. И така успях да го критна това момиченце. Но сега тук няма никакви треньори. Той едва ли е треньор. Да. И този няма да ни каже. И те само ще ни дрънкат тъпоти. Да, тъпоти не. Няма да ги слушам всичките. Сега си хилна набързо. О, да, няма нещо. Ако дойдете... Не. Шит. Сега ще ви дрънка някакви прости, които са само за мултиплеера и няма да изобщо да ги помогнат даже. Просто съките Z, защото няма нищо да направи. Ако карате на синглплеер, то просто не влизайте в него. Да силнам. И да видим това. Мен. Hello there, little. Have you got an deal just for you? And I'll tell you have secret Pokemon magic card for 500 bucks. No. No. Добре, то пич мога ви третне magic card за 500 лева, но аз няма да си го взема сега. И за вас няма да ви е полезно. Може да си хванете Magic Card в бъдеще, което е ще е доста лесно. А да сега като цъгнете Z, мога да виждате. Взехме някакво бери, което не знам за какво ми е. Честно казано. Да, и тук виждате, че има нещо като малко по... Нещо като сянка ли имаше, не знам как. Тук има нещо като сянка, което ставило покеболът. И може да ви разпознаете дали има скрит покебол. Понякога се виждат тия неща, понякога не. И Лив не вдигна особено голям лево. PG умри for my Bulbasaur. Ivysaur ли все едно. Сега. И тук виждате, че тая потом трева е някакво бери, не ми трябва. И да се сбием с това. И това няма го забързам. Спиро. Чакай, ще спомня да имитирам глас на Спиро. Спиро! И не знам как изобщо ми дойде да го кажа така, но...
И това нещо не ми критне, защото покемонът ми е град, ще забързам, защото трябва го на графики. Yes, I kill him. И сега да се върнем. С бутушките. Спринтер Зимбот бяга на 230 метра. О, и финишира, печели и стане новия чампион. И виждате, че тук има входче. И това е входче към Mountain Moon. И хората се чуят какво ли е Mountain Moon. Ще разберете следващия епизод, затова по-добре гледайте. Да, и смятам да покажа този клип сега. И дано да ви е харесало клипчето, хора, аз бях Stormwind. И да, чуване от мен. И чао!